Такая. Колесо уберите, другая батарея на автом, блядь. А ты что и поднимешь? Это же твой номер? Пожигайте. Румянцева, Барниса. Да, за сопли нас. Второй сопка. Котки. Дай по нему раковчица дай. Баба Тиля, а здесь? Я дай на бах, кажи, я ж какому? Колко? 5000 лев. Нямаше. Тегло веднага и дам 5000 лев. Да, записано. У нас няма да лъжа. Що ги тело? Ако не тези лихви же тело, тези парисички же тело, 5000 лева да. Това баща. Айде. Пазва са друга държава. Жене, она остава за жене. Жене. Тя закуси. Жене, вари на леви, побуда да вари. Айде. Вътре ли? Вътре са събували. Майниша. Подошко? Снима ли ти? Снима, он там. Я мене тук. Я с тройка от момчет. Я мене тук. Голямо. Мирно те моля за стан. Видели си? Не, ви се да видите. Нищо не се види. Я. Там лица. Ами тя там лица, що он те иначе нищо не снима. Я не. Ей, тук пише нещо внимание. Пред лампочката червената вложка. Това са види всички. Има за нашата. Здрав, нямам телевизора. А? На телевизора ще ми такова правят. Мрежа. Мрежечка. Е, сега е идеално, сигурно става идеално. Да, не калин ли това? Е, вон тук ви снима всички цели колени. Да, ще ви снима. Е, днеска да се запише и що че се даде. То само се познава колко часа, де? Де път? Сари. Не, бе, тук не е сложно. Не, бе, бе. Я.